Здравейте! Това са безжичните Bluetooth слушалки HV800. Така дойдоха окомплектовани. Само да видим сега какво съдържа окомплектовката. Ето вижда се добре. Слушалките в много хубав бял цвят с допълнителните тапички и USB кабел към мини USB за зареждане. Много приятни и много хубави. Аз обаче имам едни разопаковани в черен цвят, които ще използваме за презентацията. Ето вижте, на едната страна имаме бутонче за приемане на разговора, слушалки, бутони за увеличаване и намаляване на звука. Ето отстрани имаме On-Off бутонче. Това е на едната страна. На другата страна надписа. Bluetooth. Ето така. Ето от тази страна под капачка можете да видите слотчето за зареждане. Много са удобни за използване за хората, които аз ги използвам основно при крос. Много са приятни, издържат между 5 и 6 часа музика съвсем спокойно. Не съм ги пробвал на повече без зареждане, но според спецификациите издържат около 8 часа. Не знам дали е така. Ето вижте как се закопчава самата слушалка за при пренасяне. Има леки магнитчета, които захващат слушалката. Поставя се на врата и е много удобна. При цената, която имат, изключително много ги препоръчвам. Както виждате, освен този, който имам сега, си купих и още два за дамската част от моето семейство. Много са приятни и удобни за носене. Предполагам, че и на вас ще ви харесат. Звука в слушалките не е особено качествен, като се има предвид цената на слушалките, но прилепват плътно в ушите и дават един приятен звук, който може да ползвате когато сте извън вкъщи. Мисля, че ще бъдете доволни. Благодаря ви и довиждане.